Добре, хора, аз заснемам едно видео, което играе в билярд. Давай. Измина се на коса му тук. По-добре пишете в коментарите да видим дали харесваме. После ние ще играем с Нима и също. После аз ще играя с мен. С мен. Ти ли бе, Древос? Момче, можеш да си поиграем. Една идея по филма правете Значи ти скажа. и да го направи Ще играем. Така. Силно удари ти казвам. Виж, и чичото ти казва. Силно ще удариш. То какво стане? Или ще влезе, или няма да влезе. Малко се раздвижат. О! Дай пак. Бързо малко да вкарат две наведнъж. Снимаш ли изобщо? Да, аз снимам. И сега, ако пак вкараш, снимай. Ще има фал. Не бе, не го пипай, не можеш. Това е сега. Не можеш. Все пак добре е побутна. Виж. Така ще му е по-лесно. Удри силно. Макар че можеш тук да бие тук и да вкара. Така че не знам дали го улесни много. Майко. Обърни ръцете сега, обърни ги. И така. Не ми е удобно с... Как изкарахте тия топки? Не ми е удобно. Както може да видите, тук също има някакви топки, нали? Не вкарано, но... И гола пред ръката, по-близо. Сега пак имаме ученик. Тук ще бие удар, ще бие удар. Не ще е тази топка. Сега вече трябва да вкарам някак. Трябва да вкараш. Сега. Може да снимай този удар, задължително трябва да го снимаш. Може да вкараш. Добре. Сега бие бащата. Как не мога да влезе? Нека да видим. Сигурно ще вкара червената. Ай, бе. Не е ясно. Ай, Героя! Су! Това не е футбол, бе. Бие още един удар, снимай. Да. Дигни го горе, за да не се тумка. Ще ти удари телефон. Прибие телефона, бе. Да. Давай. Айде. Ела насам. Удар. Искам ти Правим удар. Правя на стената. Айде, готови. Давай. Старт. Гадост, вижте за колко малко беше да влезе за Бога. За колко малко. За малко Чакай, беше. удар. Бие удар. Не. В момента нищо. Нищо не стана. Ето я плява. Ето тук е топия. Мога ли аз да гледам? Сега бие. Сега да видим кой ще вкара. Таткото или детето. Давай. Не. Браво! Това е. Я виж как е нацели. Малко по-силно и го. Виж сега как там няма влиза. Те централни. Господи. Снимай. Видя ли? Ау! Айде сега запуквай е тук. Тия. Господи, снимай ето това. Задължително снимай. Снимай това за Бога. Протягаш се малко на Снимай червената масата. да се вижда. Вкара се червената. Горе-долу. Протягаш се, ръката по-близо до бялата, колкото можеш. Найска, девятка и десетка. Трябва да ме докосваш. Десетката е Таня. Просто я послани на това и не дей да местиш. Как да ти дам помощ там сега? Нека да видим. Не мога да оцелям. Мале. Той се оцели. Тук трябва, тук ако не оцели, не знам, брат. Снимай отблизо. Мърдни се, бе, Дари. Аз се увеличавам екрана. Снимай топките. Бие. Би.
жълта. О! Ай, се оттук всичките може да. Ходи ръката. Пази, пази! Господи, обърни тук. Еба си кефа, брат. Еба си кефа, брат. Снимай. Да, с него. Да. Я дай бърз кадър. Дай бърз кадър. Давай бърз кадър. Гледаме как си бият. Нека да видим дали пътникът ще кара. Ай, бърз кадър. Чакай, малко сни мога. Тук има друг човек, който също снима. Тук хората снимаме. Аз не съм ютубър, но той май е. И аз съм ютубър. Ютубър съм. Ай, давай, бе. А защо не може черната? Искам да снимам. Видеото. Не, бе. Бати кефа, брат. Бати кефа, брат. Добре, хора, сега минаваме към следващия удар. Нека да видим. Предавам на живо. Предавам наистина от живо. Ай, Снимам когато бие да знаеш. Сега съм го на пауза. бай би. Баш бай, братър. Ама... Не. Хора, пишете в коментарите дали искате също голям екшън. И не стана. Хора, виждате как топката се въргаля из цялото игрище. Това, както да се нарича, маса. Стана. И сега минаваме Топката е там. направо тук. Ако не е паднало, не знам. Ако не е паднало. Не! Това е гати нечестна късмет, човек. Нечестен? Дай, тата, ти си. Нечестен късмет. Сега зелената трябва да вкараме горен. Може, че зелената. Точно между... А защо ще биеш черната?